Младост. С добре дошли в дома на радостта. Нека пламне живителен огън. Нека разпали във вашите души. Обича, вяра, светлина и надежда. В общият път любовта да гори. И от днешния ден, сега и навеки от малкият огън пожар да плъмти. Семейният огън, магьосник примамлив, живителна сила припламва, гъсти. Семейният огън, основа голяма на домозаре от красиви лъчи. Семейният огън, огнище за двама, щастливо прегърнали своите мечти. И огънят да топли двама в съвместния ви път, да гори като жарава и да пази от забрава вашия семейен кът. Уважаеми дами и господа, Петю Петков Игнатов и Стефка Вълкова Петкова са изявили желание в община Плевен да сключат граждански брак.
Документите им са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Уважаеми младоженци, за да бъде подписан вашия брачен съюз, е необходимо да знаете, че съгласно Семейния кодекс на Република България, съпрузите имат равни права и задължения в брака. Те живеят съвместно, като всеки има своя свобода, но двамата заедно са задължени да осигуряват благоденствието на семейството и да се грижат за отглеждането и възпитанието на своите деца. Знайки всичко това, вие, госпожице Петкова, желаете ли да сключите граждански брак с господин Игнатов? Да. Господин Игнатов, желаете ли да вземете за съпруга госпожица Петкова? Да. Свидетелите, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по своя воля са решили да встъпят в граждански брак? Да. В отговор на вашето желание е изготвен акт за граждански брак и моля да пристъпим към неговото подписване. Булката, заповядайте. Игнатов и Стефка Вълкова Игнатова за сключен. Подписването на акта за граждански брак, вие вече сте законни съпруги. Позволете ми от името на кмета на община Плевен и от мое име да ви поздравя със щастливото събитие и да ви пожелая много здраве, радост и късмет. От сърце и душа, да пожелаем на младото семейство щастие! Означава още едно огнище на обич и доверие. Още едно гнездо на близост и единение. Още една надежда. Днес е рождената дата на вашето семейство. Начало, което не се забравя никога. Начало, породено от всеотдайна и нежна любов. Начало, което празнично ви доведе до нашия праг, за да съедини живота ви в една съдба. Да бъде благословено вашето младо семейство. Да бъде увенчано с достолепие. Подведено от красиво пъстроцветие, плело обич и нежност, топлина и потребност. Да пребъде през годините в бури устоимо, здраво, неделимо. Пръстенът е знак за съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, вярност и преданост. На мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява и на слънцето, което ви дарява лъчите си. Линията на пръстена няма край, тъй както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Yeah.
горящо, пенливо, горчиво. Разгаряй в сърцата взаимна любов. На двама щастливци, от днес неразделни, поели стремително пътя си нов. Прегръдка обвързани, силни, честити, очакващи трепетно детския зов. Нека младоженците пият своята първа брачна здравица за радост и щастие в семейния кът. Бъдете много, много щастливи! Както са пълни изглеждани чаши, уважаеми младоженци, устремени един към друг, усетили жажда да посрещнеш и изпратиш деня с един единствен човек. Вие с трепетно вълнение произнесохте съдбовната дума да, с която дадохте обет за вярност пред законите на брака. Това да, ви направи най-близки в света и прероди вашето аз и ти в една толкова значима дума ние. Днес е утрото на вашето ние. Утро, изпълнено с очаквания за светъл и щастлив семейен живот. Сутрото започва и пътеката на общия ви път, защото вашите два различни пътя се сляха в един. Днес изгря вашето щастие да си принадлежите. Но това не означава само радост, а и отговорност. Бъдете отстъпчиви един към друг и не забравяйте, че човек се ражда, за да даде други му любов. Нека обичта ви да трепти като нежен полъх и отдай да се роди най-желаният плод на любовта. Децата, отгледайте и възпитайте здрави, умни и трудолюбиви деца, достойни ваши заместници, които ще родят отново света. Духовната хармония между съпруг и съпруга, между родители и деца е най-хубавото нещо, което свързва поколението. Затова човек е призван да почита своите родители и да уважава тези, които са дали избрали за своя съвет. Да се труди и да живее живот честен, а от и по стара българска традиция, жената е крепителка на здравия дух в семейството. Затова на вас предавам първият семейен документ с пожелание. Пазете и укрепвайте вашето младо семейство. Честито! А вие бъдете опора на тази, която ви дари сърцето си. Честито! На кумовете честито и занапред бъдете приятели и съветници на малкото семейство. И на родителите, да сте живи, да сте здрави, до дълбоки старини, да сте винаги щастливи с внуци, зетюве, снахи. Честито! Много щастливи бъдете! Честито и на вас! И на вас честито! На всички гости, честито! След родителите всички гости, заповядайте да честите на младото семейство. Малко от тази страна с младките при родителите. Не трябва да бъде толкова за кой да отпочете, говоря.
началото също така. Добро да си булката, айде!
Вика общи. Thank you.